здравейте хора, както виждате не съм мръднала. Направо. Вижте. Така, сега предупреждавам всички шибаняци, Чудовища, които ще дойдат при моето конче. Отново повтарям, за всички шибаняци, които искат да дойдат при моето конче, не сте познали. скелет, сега ще го гръмна. Как научих? Сега пък се скри зад сетето. Там има едно черно зайче. Ако искаш го вземи. Не! No, this can't be happening. Имам идея. Знаеш ли, че ако си оставиш онова скелета, кончето и не го спалнеш и щом си близо до него, може да се спалнат от нея. Ама спокойно, аз съм на прицел заточена на планината. Ще пазя. Извинете се, че идвам, обаче мога. Вау, това прозвуча грешно. Търся нещо. Мисля, че се стъмнява. Не. Добре. За всеки случай ще се прибера вкъщи, защото съм глаза. То не е и обяд в момента. Нищо. В Майнкрафт. За всеки случай, просто да се предпазя. Къде е това? Айде бе, що не мога го целя. Спокойно, сега ще го целя. Ето го. Поеми демидж. Окей, какво правиш? Целя тук един кретен. Не ме цели мен, защото съм точно пред вратата си. Да не ми е на по-криво. Не, спокойно, цели го вече. И умря. Аз ще си спална едно конче, за да мога да си имам и ще го оставя там горе на планината. Или ето тук, или в моето райско кътче. Мали как лаги. Лаги като за световно. Лаги като... Нямаше рима. Аз не исках да има рима. Защо не мога да си спална конче? Тогава много е тъпо, че само ти можеш да правиш готини работи. Много се дразня. Как? Аз само мога. Виж. Така, аз мога само тези неща. Не, вярно, можеш и други. Ама в момента не мога. Защо? Айде де. Виж нещо яко. Ела като мене. Бум! Пак яко. Представа. Не. О, боже мой. Боже мой. Какво направим? Влезе в недъра, нали? Не. Що го остави там, бе? Защо? Това не се маха. Сериозно ли? Просто да виж, че не се маха. И не можеш да сложиш купче върху него. Нищо, ще имам прозорец. Да, който ще издава странни работи. Нищо, на кончето и без това ще му трябва малко нещо, не знам аз. Може да смята на креатив това? Не. Стой, я да правим така нещо, извинявам, че ще го направя. Виж колко гадно издава, много мразя. И нямам брадва. Ох, читни се, но. Не мога. Добре, изчакай, ще ти дам Дай ми я. Стой. Чакай. Влизам на грешно място. Така. Аз ще го целя по тала. Не бе! Ама цели се в поталите, оцелих. Благодаря ти.
портнах на стрелата в недъра, виж. Виж. Няма да гледам. Не, от моя телефон виж. Я портнах в недъра. Гивни. Дай ми. А така, братички. Я сега да се направя нещо. И пак. Ти. Ама, чакай това да се... Остави го! Стой да видя само нещо. Как така лети в космоса? Хора, това е глича на Майнкрафт. Как се пука да се махне? Остави го на мира! Искаш ли да направя един много як недър портал? Необикновения е 300 милиарда пъти по-як. Искаш ли? Добре. Добре, не гледай. Така. Готова съм с всякия портал. Какво за Бога правиш? Нищо. What the hell? Тук е, нали? Тук ще. Ето това, ако не стане. Погледни Енви върху портал. Може да се слага. Аз мислях, че ще падем върху портал и ще го махне. И айтема отида в недър портал. Така и сега ще бия коне. Имам страхотна идея какво да направя с този портал. Така, не е за хора с слаби сърца. Като... Не е за хора с слаби сърца. Не е за хора с слаби сърца. Как измъчвам конете? Кончето се бъгна. Бегай. Къде е това, което търси? Бяло конче. Не, това не е било бяло конче. Аз искам бяло конче. Аз мисля, че ще е добре да ходим да спиме, защото... Какво правиш? Не виж кой сега ще го бия, гледай. Аз имам да спя. Ама лади ми помогнеш. Пак. Определено не е за хора с слаби сърца. Той дори не извеща. Не спиш. Ама чакай да ги помъча малко. Стига, утре ще ги мъчиш. Кога утре? На следващия ден да е. Аре бе, но бяло конче искам. Толкова ли много? Хайде! Ужас. Не е за хора с слаби сърца. Добре, вече ми стана гадно. Не звука. Да, отвратително е. И кончето за това вратата, добре, ще го намаля. Може да ходиш да спиш. Не. Моля. Защо нямам бели кон... Той се глича. Моля. Ето бял кончето, аз само да убия други, всичките други. Мали, Не. Не, това ти е в ума, защото аз няма да звука. Да, вече. Не. Оха. Аз ти конче.
Лягай да спиш. Стой. Не влизай в недъра. Конче. Добре, сега, коя от всички тези работи е седалката? Ти, реално ли си? Добре, айде, лягам да спя. Ама ти можеш да го направиш ден. О! Аз си направя седло. Готово. Ето виж, че е ден вече. Какво беше? Ела да ми помогне само секунда. Ама аз да си направя кончета и сега чакай. Мисля така. Моля те, ела само за малко. Да, идвам, стой така. Love the way. О, готово, вече имам яко конче. Добре, няма нужда да идваш. Идвам, айде. Няма нужда. Добре, аз ще си направя така, че да мога да летя, за да може да построя това. Окей? Ти летиш, нали? Да. И аз мога да летя. Добре. Басякото конче. Скача само 2 блока. Стигате. Да, само 2 блока. Добре, хора, това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се да ви било интересно и чао.